мислите за идеята на служебния премиер през нашите половин за депутати да се избират мажоритарно и за промяната на разхвърлянето на остатъците при мандат за мен до декември? Като членове на Гражданския съвет за свободни и честни избори, на последното заседание, заключителното, зададохме въпроса, има ли такъв законопроект, изготвен от Министерски съвет за изменение на изборния кодекс, който да въвежда практически нова избирателна система, смесена, от смесен тип. Отговор, който получихме, не беше ясен. Каза се, че се водят някакви експертни обсъждания и до тук. Аз нямам убеждението, че там има подготвен такъв проект и да има никой не го е виждал. Така че бих обсъждала проект, смесената система е нещо, което нейният ефект върху политическата система ще бъде уедряване на политическото представителство и за да може изобщо да се премине към смяна на избирателната система толкова драстично, със сигурност трябва да има много по-висок консенсус. А и моето убеждение е, че ние не можем да променяме избирателната система на всеки един избор, на който се явяваме. Ако погледнете парламентарните избори, на които през последните години нито веднъж избирателната система не е една и съща. Тоест, ние не можем да оценим ефектите от избирателната система, ако прилагаме само веднъж и на следващите избори предлагаме веднага нова система. 2009 година смесена избирателна система. Имаше 31 многомандатни района, останалите кандидати избрани пропорционално. 2013 година пропорционална избирателна система без преференции с Хейер-Ниймайер. 2014 година Хейер-Ниймайер пропорционална система, обаче за първи път преференции. Трябва поне три пъти, и това го казват анализаторите, да се приложи една и съща избирателна система, за да може да се оценят ефектите от нея върху политическата система. Ако всеки път натискаме различни копчета и пробваме на принципа на пробата и грешката някакви варианти, ние никога няма да знаем какво очакваме и дали това, което получаваме, да не би някой да знаеше, че преференцията ще действа по този начин. Ние имаме възможност да сравним само с евроизборите. Аз смятам, че скептицизма към нея беше много по-високо от това, което на практика има като резултати от възможността гражданите и тяхното убеждение, че трябва да използват. Така че това, което мога да кажа е това. В момента това е една хипотеза. Никой не е виждал такъв проект и няма как да бъде обсъждано това. Аз обаче искам да дам думата на Стил Стилов, наш наблюдател и наш колега, който е между другото наблюдател и на международни мисии, да сподели с две думи впечатлението си от терена, какво видя той в секциите, които наблюдава и после ще ти дам думата. Аз въпрос имам само. Ако искаш да не може ли, аз съм също имаш какво да кажа. Аз използвах тази методика, която се използва за краткосрочно наблюдение в изборния ден. Посетих 10 избирателни секции, 4 в района на Доспат, 2 в Сърница, по една Батак, Ракитово, Юндола и затворих изборния ден в Разлог. Първо от тия 26 000 независими изборни наблюдатели аз не срещнах нито един в тези 10 секции. Второто нещо, което правих в разговора, беше нещо като стандартизирано интервю с 4-5 въпроса, да видим как се възприема от низовата изборна администрация някои промени в изборния кодекс. На първо място питах за номерираните бюлетини. Еднозначно 100% хората, които работят в секционни избирателни комисии, подкрепят номерацията на бюлетините. За съжаление,
При техните обучения не е обяснена логиката на тази промяна. Второто нещо, което категорично се подкрепя, е отпадане на фигурата на партийния представител. За съжаление, на много места партийните представители отсъстваха от избирателните секции и пристигнаха само за да получат протоколите накрая, като в разлог от десетина представители половината седяха зад една колона и не проявяваха никакъв интерес към процеса на броене на бюлетини. Да не говорим, да ви искат да видят бюлетини, да искат да видят преференции. Което е много песимистично от гледна точка на мотивацията, с която тия хора се включват в изборния процес. Преференцията също категорично се подкрепя и на места, където разговаряхме така, нямаше избиратели, по-подробно с комисиите, те биха подкрепили и задължителна преференция. Смята се, че това е нещо много добро, макар че аз наричам това мажоритарен микроелемент в изборната система. Това е. Сега, ако искаш сега ти... Да, аз искам да задам. Една справка да направя. Затова станах. Искам да видя лището с... Значи в Полша и Естония задължителна преференция, като в Естония преференцията е 5% от регионалната квота. В Словакия, например, 10% е преференцията, преференциалния праг, но има 4 преференции. В Чехия 7% праг, с 2 преференции, а в Латвия има отрицателна преференция. Тоест, избирателя може дори да посочи нежеланието си определен кандидат да участва в избора. Австрия също избирателна система, пропорционална с преференции, Швеция също. Така че, съзнаваме колко ще бъде тежко битката, при положение, че вече има едва ли не формирана голяма коалиция срещу преференцията, но надяваме се на това, че след като всеки трети е употребил преференция, ще има много силен граждански натиск преференцията да не отпадне. Като казах, тя е сравнителна характеристика за други страни. Имат ли там номерации партиите? Зависимост. Бюлетините изглеждат навсякъде по различен начин. Не мога в момента да кажа, тъй като изследването ми беше върху избирателните системи, не върху графиката на бюлетините, но възможността да няма номерация в ляво е нещо, което много сериозно следва да се обмисли. Това ще промени драматично и самата кампания и ще насочва по различен начин вниманието на избирателите към политическите субекти, които се явяват. Няма просто елементарно да се продава на публиката един номер. Точно защото се прави само това, на места може да има объркване от страна на избирателите какво да направят. Това е. Да, ами, аз искам да попитам следното нещо. Споменахте в числата близо 500 лидери на листи са събрали не служебни, а лични преференции над 7% от 6000 и малко кандидати общо. 53. Така, 500. От 6000 кандидати общо. 1017, ако не греша, бяха тези кандидати след първия надол, които са спечелили над 7% също лични преференции. Не така беше. Въпросът ми е, означава ли това, че от всичките кандидати на листи фактически 50% щяха да бъдат изместени, ако нямаше служебна преференция? Сигурно. Да, означава, че в парламента ще изглежда по по-различен начин. Между другото, това е моделиране, с което ние тепърва ще се заемем. Освен, че ще продължи нашия анализ по секции за недействителните бюлетини и нашето настояване пред СИК да се направи специализирано изследване и одит своеобразен, включително и такова моделираме как би изглеждал парламента, ако нямаше това правило първият да взима служебни преференции от негласувалите избиратели. Между другото, това е изключително
зле е от гледна точка това, че ние имаме три различни начина на отчитане на преференция на трите вида избори. По един път начин се отчита преференцията на парламентарни избори. Там няма правило, че първият взима служебни преференции. Извинете, на европейски избори. По друг начин на парламентарни, това, което обсъждаме в момента, и по друг начин на местни избори 7% ще бъдат отчитани от общинската избирателна квота. Тоест от броя на хората, които са достатъчни за избора на един общински съветник, защото, както знаете, на местно ниво няма праг. Там всеки, който прескочи тази общинска квота, на практика става общински съветник. А тази общинска квота, тя как се формира? Тя се формира от общия брой действителни гласове, подадени за общински съвет, разделен на броя на местата в общинския съвет. И така всъщност тази общинска избирателна квота толкова тежи един мандат. Спрямо нея ще се изчисляват тези 7%, дали един общински съветник ще се придвижи напред. Една избирателна система е включена в развита в изборен кодекс, днес трябва да се стреми към унификация. Не избирателите непрекъснато да се намират в различни хипотези, когато прилагат едно или друго правило. Само се представяйте. Безспорно. Само се представяйте, моля. Господин Недев се казва. Безспорно, преференцията работи и е интересна вашата идея. Поздравявам за това. Когато лидерите откажат преференцията на свои кандидат-депутати, да бъдат извадени тези гласове. Не, това не е идея, просто зададох риторичен въпрос. Ясно не, но е хубаво като идея. Просто вам поздравявам. Имате ли наблюдение за върху фантомните гласове? Кой пуска бюлетини за тези фантомни гласове? Имате ли анализ как се разпределят между отделните партии? Благодаря. Не знам. Ако мислите, че е несъстоятелен въпрос, можете веднага да ми отговорите. Не мога да дам никаква информация за как се разпределят бюлетини, фантомните гласове за партии, защото те начинят са фантомни. Ако има такова явление, ако има някакво гласуване за от името на хора, които не са в секции, не са се явили пред урните, нали? Това имате предвид. А няма как нашите... Имаме 1,5 милиона фантоми. Значи имаме 600 хиляди. Това е 1,5 милиона. Нека не спори за вече, това е evergreen, мъртвите души в списъците. Въпросът е, че аз няма как да ви кажа какво и как се случва. До момента обаче нямаме, и през последните години не помня да е имало такъв сигнал, някой да установил, че е гласувано вместо него. Т.е. такъв тип фантомно гласуване. Има всякакви видове сигнали. За това, че е гласуван, но не му отчете гласа. За това, че еди какво си. Обаче някой да е заявил публично, аз не съм ходил на избори, но в списъка съм подписан, в мое име е гласувано по някакъв начин, не познавам такъв сигнал, който изобщо не означава, че подобни неща не се случват. Но ние няма такъв анализ и няма как да имаме обективно, няма върху какво той да стъпи. Благодаря. Хубаво, че ставим се с агенция ПИК. Един въпрос, не знам дали е станал въпрос за това, че се зачита за валиден бюлетин, когато гласуваш за преференциално за двама кандидати. Не знам, това редно ли е според вас? Аз съм уточня, зачита се гласа за партията, ако има отбелязване ни повече от една преференция от ясно. Защото това е начин за контролиран вот, нали, има такива коментари. Колко такива бюлетини има в момента такова наблюдение? Точно това не може да бъде установено, тъй като това се счита за действителен глас. Той не е в категорията на действителни, той е бил преброен като глас за партия. И той по никакъв начин не се отбелязва в някаква специална графа и в този смисъл няма как да го коментирам. Още с появата на преференцията като възможност възникнаха такива съмнения, че може да бъдат използвани преференциите като някакъв съобразен код,
и така нататък, за да бъдат отброявани. Но дори такава хипотеза да има за контролиране на вота, това изисква доста сериозна логистика. В смисъл някой от комисията трябва да е пряко ангажиран, да може този код да го прочете и така нататък. Това е коментар, няма как да бъдат преброени, тъй като те са отишли в това действително. Да, и тук има въпрос е за това цели избирателни секции да бъдат под властта на една партия, примерно да речем в Турция. В Турция добър ли е контрол върху избирателните секции според вас на другите партии, на държавата като цяло? И като цяло в страната, примерно по малките населени места, в селата, смятате ли, че има такива случаи на изцяло контролирани избирателни секции в каквато е това по-дрема? Секционните избирателни комисии, районните, самата ЦИК се формира на политически квотен принцип, според представителство на парламентарните партии към определен момент в парламента. Дали определени партии изобщо не са представени в комисиите и всъщност само привидно има някакъв по-плурализъм, на определени места в България, сигурно това е възможно. Точно поради тази причина и поради нея трябва да се въведат регионалните избирателни центрове. Тогава всякакви съмнения, че в някакъв политически интерес на една или друга партия, една или поради неподготвеност, или поради неосведоменост, каквото всички тези съмнения отпадат, в момента, в който гласовете не се броят от хора, които са културни, които са формирани на политическо квотен принцип. Тази идея, ако може да коментирате за ЦИК, която трябва от 9 до 11 души, по какъв начин се гарантира, че тези хора не са ангажирани към конкретни политически сили? Как ще стане това назначение? Ще стане във всички случаи по някакъв начин, че с участието на повече от един орган, може да участва президента, може да участва парламента. Имаме такива органи, регулаторни, контролни, в които различни институции посочват своите квоти. Така че единствено, между другото, Централната избирателна комисия е единственият колективен орган, единственият, който официално се формира на политическо квотен принцип. Ние нямаме друг такъв орган, колективен орган. Не може да ми посочите аналог. Това е остатък от много ранен момент на формиране на изборното законодателство, когато това, че правене на избори се е решило да бъде гарантирано, че стои взаимен контрол на партиите вътре в комисиите и останало до ден днешен. Но това е, няма такъв аналог, няма никаква причина Централната избирателна комисия да не се формира на професионален принцип, както други контролни, регулаторни и така нататък органи, а само единствено на политическо квотен принцип и то забележете, в момента, в който, понеже тя има 5 годишен мандат, в момента, в който се формира комисията, тя е закрепена спрямо пропорцията към момента, в който имаме в Народното събрание. При едни следващи предсрочни избори, при тази пропорция, както е в момента, се променя, но този политически квотен принцип остава в същото съотношение. Тоест, вие само по себе си то веднага губи смисъл и всякаква логика. Затова 9-11 души може да се измисли разумна схема, как се конструира Конституционния съд, как се конструира СЕМ, как се конструира как се конструира ВСС. Има подходи, които са различни от политическо плотния принцип. Изобщо никъде в друг закон български този принцип не се защитава, както в изборния кодекс. Това понижава доверието в изборната администрация и не дава свобода на самата Централна избирателна комисия, когато трябва да се взимат тежки решения, свързани с интереса на една или друга партия, която, чието представители стоят около масата, и това го виждаме в редица решения, например, откази да се взимат определени решения, когато пряко се засяга интереса на една или друга партия. Това е функция на политическо-партийната квота. Тези хора не се чувстват независими от излъчените ги и това препречва възможността им
да имат независима позиция. Това трябва да бъде прекратено. Апропо, в един от първоначалните варианти на изборния кодекс, който сега имаме, такъв беше принципът. Но всички партии в парламента решиха, че трябва да се върне политическо-квотния принцип и си спомнете какъв грандиозен скандал имаше за начина, по който ще се разпределят квотите. Помните ли това? Президентът определи едно съотношение, а политическите партии го спориха, наложи се да се приеме изменение в изборния кодекс, така че ДПС да получи още един мандат. Тоест, ясно се вижда, че това не е гаранция за независимост, а пък за професионализъм по никакъв начин не би било. А пък президентът пък ще е страшна гаранция. Не, аз, ама какво сме, не говоря с това, ама вижте, не искам да бъда адвокат на някоя институция, но той има ли квота в Конституционния съд? В СЕМ? Тоест, не говорим за конкретният случай, говорим за баланса, който един такъв колективен орган трябва да има. Не дейте да говорим за... да се вглеждаме в конкретната персона, говорим за принципа. И освен това, не е ли незаконно без урони изтожават недействителните? Нищо не се унищожава. Недействителните бюлетини се събират в едно купче, надписват се и се слагат в общия чувал дори, че те са се отделени винаги и за това не искаме да преброим извадка. Защо не би ги дал? Защото изборния кодекс казва, че само в определени хипотези се отварят изборните книжа и такова изследване, разбира се, не е сред тях. Но можем да пробваме чрез задой. Ще пробваме различни варианти, най-вече чрез убеждаване на ЦИК. Да, защото така ще се разбере дали това е наказателен вод. Разбира се, това е много важно. Какъв е процента на празните бюлетини? Това е много важно. Може и да не се умишлено, може и да е от страх. Това, че си принуден да отидеш да гласуваш, не искаш да гласуваш за този, за който ти го казвам, но в едно малко населено място, ако не се явиш, това става ясно за всички и ти гласуваш по този начин, с празна бюлетина и ти унищожаваш бюлетината и тя пак се отчита като празна. Но при всички положения това е някакъв вид протест. Има в тази съвкупност от 218 000. И това е много важно да си изнесем. Само това е общество. При всички положения се отваря голяма врата за политическа спекулация по отношение на недействителните гласове и партиите могат. Да, извинявам се. И е много лесно да се атакува тази недействителност на гласовете по линия на преференцията или по линия на някаква друга причина, която е удобна за съответната конюнктура в този момент. Ако не установим всъщност за каква тенденция става въпрос. Ако не установим за какво става дума, може да се спекулира безкрайно дълго с тези стойности. Това вече беше направено. Това вече се направи. Госпожо Цонева, Мария Симита, искам да ви попитам какво значи честни и прозрачни избори, след като не можем да проверим тези недействителни бюлетини. Като са честни и прозрачни, много добре знаете мнението ми. Трябва да се проверят тези бюлетини. Много добре знаете, че аз искам да се проверят тези, които останаха. Да, значи това, което аз няма ни място за оправдание да търсим този само честни и прозрачни. Никого не опреквате. Никого не казвате, че изпекулират. Нека да видим. Ще направим възможното такова изследване да бъде проведено и да убедим централната избирателна комисия. Не само изследване, това е като проверка. Те доказват, да позволяват ни да проверим. Вие сте едно от наблюдателите, с това се занимавате. Ме на тях не им харесват преференциите. Преференциите вървят. Не им харесва задължително гласуване. Много неща не им харесва на партия. В крайна сметка ние сме работодателите, гласоподавателите. Сега, че някой да се притеснява, трябва да ви кажа, че съм точно 18 се възприема добре, обаче какво значи задължително гласуване, когато да нямаш избор? Не, мисълта ми вие казвате задължително. Ти, ако имаш знание, само ще отидеш. Благодаря на всички за интереса, всичко добро. Презентацията с всички данни ще бъде качена след малко на сайта на института, така че медиите, които имат интерес, могат да свалят направо графиките от там с, разбира се, цитиране. Благодаря.